с Гери Турийска. Отново сме в ефир, а вече на стола срещу мен е Маги Николова, Магдалена Николова, която е коуч и води... Те не са сесии, не са сеанси, курсове. Курсовете търсих тази дума. И първото, и третото. Искаш ли аз да разкажа? Разкажи за себе си, направо няма да се мъча аз. Привет, Гери, много се радвам. Много благодаря за поканата. Много е мило човек да се изкара след обяда в това уж навън мрачно време, в една много топла и приятна обстановка. Тук грее слънце в нашото студио. Абсолютно. С тези прожектори. NLP коучинг. Невролингвистично програмиране. Аз съм организационен психолог. Науката е психология. Добре. А вече допълнително подходите, с които я надграждам, са NLP и коучинг подход, невролингвистично програмиране и коучинг подход, но те са само една добавка към основата и към онова, което е научно доказано, което работи и с което може да си позволим да работим с човешката психика. Съответно, в моята работа, форматите, с които работи, за които ти много интересно се затрудни, как да ги разкажеш. Единия са индивидуалните коучинг сесии, които в моя случай най-често се случват за изпълнителни директори, за висшия мениджмънт на компании, заедно с целия ми екип, който между другото е най-големия екип от специалисти в коучинг подхода на Балканите. Ние сме 13 човека вече, изцяло работещи в бизнес среда. Работим основно с екипи, тяхните менеджери за много по-високи резултати от финансови, през удовлетвореност, през пазарен дял и така нататък. Няма да влизам в цялата терминология. И както обичам да казвам, когато човек е гладен и може да му дадеш риба или храна, това са коучинг сесиите. Но когато един човек иска да се научи как да използва тези подходи, само тогава провеждам нашия сертификационен курс в NLP коучинг подхода. Това е на 3-степенна програма, в която човек завършва с диплома за проактивен NLP мастер коуч и всъщност само 60 човека на година успяват да минат през тази програма. Вземи думите от устата, това исках да кажа, скъпи слушатели, като представям Маги. Да, другия път мога да ти го напиша, да го научиш веднъж за винаги, но... Да, ти вече си била мой гост, много интересно беше тогава, затова така ни още веднъж, защото сега се вълнуваме всички заедно много силно от границите. В едно време, световно време, в което границите сякаш се размиват все повече и в обществен план, но и в личен план сякаш сега осъзнаваме тяхната изключително важност в този етап. Да, за мен темата за граници, вече влизам в сериозния аспект, е абсолютно ежедневие от гледна точка на работата с личности или с цялостни екипи. Защо? Защото границите никога не са проблем. Проблема в нашия живот са очакванията, които имаме и най-вече неизказаните очаквания. Тъй като когато ние имаме очаквания, било то в личен план, като партньори, било то като родители, в ролята на родители спрямо децата, които отглеждаме, или като менеджери спрямо служителите, които имаме, тези очаквания всъщност много крупно прехвърлят границите на човешкото същество срещу нас, особено ако не са изказани, водят, разбира се, до разочарование, много често до обида или до злоупотреба с чувството за контрол. И всъщност това са ежедневни казуси, които виждаме в основата на уж междуличностни отношения, които са нарушени, на токсична корпоративна култура или на ниски резултати. Като реално границите в личен план, чисто биологично, аз неведнъж съм го казвала, най-прекрасният пример е с клетъчната мембрана, която решава какво да пропусне, което е добре за клетката. Оттам нататък имаме границите на нашето тяло, които са много материализирани и знаем къде се намират. Но какво говорим за и как може да определим кои са границите на нашата психика? Това е много имагинерно понятие, много разтегливо в пространството и всъщност човешкото същество страшно много страда, когато само не познава границите на своята психика, на своята емоционалност, включително границите на психична болка, която може да изтърпи в даден момент от време, времевите граници, колко често се оплакваме от това, че работим твърде много, имаме твърде малко време. Мрънкането не помага ли всъщност? Не, мрънкането не помага. Мрънкането е част от очакванията. Затова направя тази вододелна линия между ясно заявените граници и очакванията, които са само в главата на един човек.
Много често виждам хора, които не са научени в личен план, нито в професионален, как да могат да заявят къде са тяхните граници, като например аз имам работно време до 5 часа, или до 6, или до 7. Или аз мога да провеждам разговори, които са свързани с работата ми най-късно до 7 часа вечерта. Това са времеви граници, които са толкова ясни, че всъщност всеки един човек в моето семейство включително може да знае, че след този момент нататък вероятността да отговоря на обаждане в професионален план е абсолютно минимална. Имаме граници на нашата емоционалност. Има болка, която мога да изтърпя, физическа или психическа. Има болка или удоволствие емоционално, което мога да приема за себе си. И когато аз ясно заявя моите граници, ти като мой събеседник ще знаеш докъде е допустимо да дойдеш. И съответно, коя е онази линия, която когато минеш, вече при мен може да се появи или агресивна реакция към теб, или пък да се прибера в себе си и да започна да страдам, или да използвам думи като обидена съм, наранена съм, ти ми причини нещо. Да. И тогава идва мрънкането. Тоест, мрънкането е реакция от нарушаването на граници, но много често и мрънкането е реакция от това, че моите очаквания или очакванията на човек не са изпълнени. Защо той не ги е заявил, е много интересен въпрос. Да, защо хората не си заявяват границите? Освен, че може би не ги познават. Ако ги познават, защо не ги заявяват? От една страна, защото вярвам, че много от хората не са научени как да заявяват границите си и това на езика на психологията се нарича да бъдеш асертивен, да бъдеш уверен и да можеш да кажеш моето време свършва до тук, моето търпение свършва до тук, моите разбирания, моите знания. Аз имам граница на знанията си, които свършват до някъде и ако аз кажа не знам, за мен това означава, че аз имам авторитета да покажа къде е моята граница на знанията ми. Но ако друг човек на мое място каже, че не знае, той се чувства дискредитиран, чувства се, сякаш е изгубил почва под краката си и може дори да изгуби и работата си за това, че не знае. Тоест идва страха. Съответно, един от казусите, който срещам много често, в моето вярване това е част от народопсихологията ни, взимам предвид хората, с които работя и се срещам, е, че ние сме много търпеливи. И търпението всъщност е благодетел, нали така? Търпеливият човек е онзи, който ще дочака да му се случи нещо хубаво. Да. Търпеливият човек, смисъл, точно така. От хиляди години. Но всъщност в български език какво казваме? Трай, бабо, за хубаво, след това казваме стискай зъбите, то ще мине. Или казваме, че имаме поговорка и за търпението, че не трябва да оправяме каруцата, докато не се е счупила. И това търпение вече е търпението, което аз не проявявам като благодетел, аз търпя и ме боли и страдам, защото не мога да заявя своята граница. Т.е. някой навлиза в моите очертания и аз вместо да реагирам и вместо да бъда уверена и да кажа това не е добре за мен, аз решавам, че моята реакция ще бъде търпение. Ако малко така ви пренеса в една много-много позната сфера, какво се случва на праисторическия човек, когато има заплаха? Той или се бие, или бяга, или влиза в реакция на абсолютен ступор. Къде слагаме търпението в тези три? Това не е бой, може да го наречем до някъде бягство или просто ти в ступор седиш и търпиш. И когато това търпение, казваме също в нашите изрази, че то прелее чашата, идва една ексесивна реакция, дали ще бъде да излезем по площадите, дали ще бъде да се разкрещи един човек, дали ще бъде да започне да мрънка на много висок тон, което също отива към не дискусия, не дебат, а директно към скандал. И тогава ние казваме, защо този човек не заяви по-рано всъщност къде са неговите граници, защото го е страх, защото се притеснява, защото не е научен, защото в професионален план ще дам пример. Задача на мениджъра е да зададе въпроса къде са твоите граници, какво очакваш от мен, докъде аз мога да имам очаквания към теб. И стигам до нещо много лесно, но много рядко случващо се. Ако сме в търговска сделка или сме юристи, ние ще сключим договор, нали така? Аз и ти ще седнем и ще предоговорим, ще кажем условията. Точно така, време, финанси и така нататък, брой хора. Но в реална ежедневна среда ние договаряме непрекъснато. И ако имаме време, в което да изговорим очакванията ни и всеки един ги вербализира и всеки един каже къде ще се чувства комфортно и къде ще се чувства удовлетворен, защото границите на ценностната система са най-важното нещо в нашия живот. Те са
имунната система на психиката ни, чак тогава ние можем да си стиснем ръцете и аз да имам абсолютно ясен поглед как ще се развият нашите отношения и да мога спокойно да си върша работата, а не да мисля дали ще съм удовлетворена или не. И дали някой ще се обиди или не. Да. Ролята или дали някой ще се обиди, засегне, ще страда. Ролята ни на адвокат на самите себе си в преговорите за всекидневните ни дейности липсва. И оттам няма тази увереност да заявим какво искаме и какво очакваме. Има още една, тя е моя хипотеза, разбира се, никой не е длъжен да съгласява с нея, но скоро имаше едно изследване колко процента от българите вярват във врачки и търсят съответно гадателки и така хора, които виждат в бъдещето. Процентът беше огромен. Да. Нямам точен спомен, но беше над 50%. Да. Аз често казвам, че всъщност ние сме много по-склонни ние самите да врачуваме. Тоест, аз се опитвам да прочета твоите мисли и да разбера къде са твоите граници, какво ти искаш, какво очакваш, докъде ще стигне твоето търпение, кое е това, което ти харесва, кое е това, което не ти харесва, вместо просто да дойда да те попитам. И тук идва коучинг подхода. Защото всъщност за много хората в коучинг сесиите наистина те са в нашия случай за мениджъри, за тяхните екипи, за постигане на по-високи резултати, но коучинга като подход е стил на мислене. И то е как да задаваме въпроси. И дори нека да не използваме коучинг като дума. Аристотел, Сократ, Платон, всички те са говорили за въпроси. Всички те са излизали на агората да презентират, след като са си задали силните въпроси, намерили се отговори и са казали, ама тези отговори, те са една много добра философия. Дай да изляза и да я разкажа пред една по-голяма аудитория. Така че тогава, когато ние използваме въпроси, да говорим на нашия си ежедневен език, задаваме си въпроси, къде са моите граници, кое е времето, което искам да инвестирам, какви са емоциите, които искам да изпитам, кои са чувствата, които не искам да изпитвам в дадена ситуация, тогава вероятността да бъдем разочаровани е много по-малка, защото истината е много лесна. Многото очаквания водят до големи разочарования. Да живееш тотално без очаквания е невъзможно, защото всяка една роля, в която ние влизаме, има очаквания. Родители очакват, че тинейджера ще си подреди стаята. Менеджера очаква, че служителя ще бъде лоялен към него, независимо от отношението. Защото аз ти плащам. Независимо аз как се държа, нали ти плащам, значи ти трябва да си ми лоялен. Лоялността не се купува. Тя не може да бъде очаквана. Тя е резултат от действията, които аз давам към другия човек. Обратно, служителите също имат определени очаквания към менеджерите, че те са един вид врачки, гадатели и те ще се сетят от какво имат нужда тези хора. Ами не, единия задава въпроси, но другия, ако не му е зададен въпроса, ако аз забравя да те питам, елай ми кажи, елай ме попитай ти. И всъщност липсва диалога. Липсва диалога между хората. Ние го виждаме и в международен план. Точно, да, там исках да те бутна малко, да приложим всичко казано до тук. Света в ступор ли е в момента? Не. Защото проявяваме изключително търпение към хора, които очевидно са вредни за планетата. Генерално, ако мога така да генерализирам още повече. Виждаме поведение от световни лидери, което някакси ми се струва, че повечето от нас не е редно да търпят. Света в момента, през моите очи, без да съм специалист в тази област, е в една изключително голяма динамика. Не в ступор, в абсолютна динамика. Имаме желание за преначертаване на граници от Газа през Гренландия, през граници в Азия включително. Имаме огромно желание за преначертаване на икономически граници, включително и на географски, които касаят природни ресурси. Така че всъщност всичко, което се случва в света е преминаване отвъд границите на очакваното поведение от някои лидери, за които тяхните граждани са гласували. Дали ще визираме в щатите Тръмп е избран, има хора, които са гласували за него, или ще визираме... разбира се. Да, и всъщност този избор е направен и той е бил демократичен избор, не говорим само за тази държава, но и за други. Но ние бяхме свидетели на форума в Давос на речта на Марк Карни, който не я чул и гледал в оригинал. Изключително много съветвам. Това е абсолютен шедьовър в презентационните умения. Освен, че има невероятни риторични
въпроси, има много похвати от изкуството на водене на дебати, на презентиране, но в същото време Марк Карни показа, че идва един нов начин на поставяне на граници и той не е твърдо да избираш своите партньори и своите алианси, а контекстуално или спрямо ситуацията, както ние го наричаме и в бизнес контекст, ситуационно да избереш твой партньор и спрямо даден казус да избереш един партньор, спрямо друг казус да избереш друг партньор. И това показва една огромна гъвкавост в мисленето и начертаване на граници и очаквания и вербализиране на тези очаквания там, където наистина те ще доведат до един добър резултат. Аз мисля, че е време и в личен план, като хора между нас самите, и в организационен, влизам само в частта на България, много повече да сме готови да минем от лицемерие към доверие. Защото това, което липсва, е разговора, в който аз имам доверие, че онова, което ще те попитам, ти ще прецениш докъде да ми отговориш с доверие, онова, което ти ще ми кажеш да имаш доверие, че аз мога да го запазя за себе си или да го приема като информация с достатъчно уважение. Общото говорене, повърхностното говорене, говоренето в абстракции, генерализации, което чувам почти всеки ден по телевизията, не дава основание за доверие в слушателите. Ние имаме нужда от много конкретика, за да разберем къде е границата. Защото границата, ако визираме границите на Република България, от тук до Калотина са Хикс километра, от тук до Кулата са Y, от тук до Черно море са Z километра. И съответно ние имаме нужда от конкретика, да знаем на колко метра, сантиметра, километра е тази граница, на колко етапа на емоции е тази граница и да мога да разбера, че ако аз в момента водя разговор с теб и в даден момент провокирам разговора да води към емоции, и твоите очи се насълзят, аз решавам дали ти ще се разплачеш. Аз знам дали със следващия въпрос мога да провокирам още по-силна емоционална реакция или ще те задържа до тази граница. Тоест, ние един за друг много често взимаме решения, наблюдавайки къде е границата на човека. Но идва въпроса, сензитивни ли сме? Даваме ли възможност на децата ни да се научат къде е границата или когато едно дете удари друго дете, майката на първото казва, приемете го като знак на обичта, момчетата така си изразяват обичта. Не си изразяваме така обичта. Хубаво е да има ясна граница, докъде ти можеш да включително докоснеш другия човек и навлезеш в неговото лично пространство. Или много обичаме в България, когато видим бременна жена, едва ли не да отидем да й пипнем корема. Ма как ще пипаш корема на бременна жена? Това е абсолютно абсурдно. Или ще питаш първия въпрос човек, който току-що е назначен на нова позиция, каква ще ти е заплатата? Това е нещо лично и то е конфиденциално. Личните данни също са граница, която ние имаме нужда да съблюдаваме. Така че възпитанието от най-ранна детска възраст за тези граници, включително родителските, защото децата се опитват и много често успяват. Ще използвам дума, която наистина не присъства в речника ми като положителна. Децата знаят много добре как да манипулират родителите си. И ако те искат нещо от единия и не го получат, те могат да направят заход към другия, но по този начин те разбиват авторитета на родителската двойка. Те преминават границата на родителската двойка. И ако родителската двойка не успява да отстоява тези граници, то тя не учи на осъзнаване, контрол, самоконтрол границите на детето. И после имаме естествено обидени, мрънкащи, разочаровани, напуснали, обидени, огорчени хора, което е само единствено синдром на жертвата. Тоест, ако трябва да подредя всичко в една последователност, колкото по-ясни граници, толкова повече ние можем да знаем какви ще са очакванията на двамата човека в една ситуация, толкова повече ние ще бъдем и двамата лидери в тази ситуация и като край на уравнението ние ще имаме положителни резултати, минус мрънкането, оплакването, обидите и минус ролята на жертва. Много интересно върви разговора. Ще продължим, между другото, с Маги след рекламите и една песен. Ще ми се да си поговорим малко и за всички тези фалшиви гурута, които наводняват пазара и хората им се доверяват, ходят на лекции, на семинари. За политиците ли говорим? Също така. Скоро предстоят избори, така че ще има една голяма сесия. Гуру сесия. Добре, връщаме се след малко в ефира.
Следобедния блок на Дарик Радио с Гери Турийска. Много хубаво си говорим с Магдалена Николова за границите, за големите очаквания, за големите разочарования, които ги следват. Но сега ми е интересно да разкажеш какви критични умения са необходими на хората в днешно време, освен да се научат да разпознават границите. Много добър въпрос, който всеки един от нас, ако е работодател, родител, партньор, би трябвало да си задава според мен на ежедневна база. Разбира се, отстояване на граници, това, което вече казахме, и задаване на въпроси. Но всъщност, ако го вдигна на малко по-високо ниво, ние имаме нужда от много ясен софтуер, или както го наричаме, начин на мислене. И в него онова, което е критично в ерата, в която живеем, е да бъдем много проактивни. Не можеш да бъдеш търговец без да си проактивен. Не можеш да бъдеш менеджер или завоевател на нов пазарен дял, ако не си проактивен. И да го правиш, разбира се, с отношение към хората. След което имаме личната ангажираност. Някои я наричаме страст. Това, което ври и кипи вътре, даже на места го наричат предприемаческо мислене. Ама то е чувстване. Аз съм предприемач от 20 години. Това е сутрин да се събудиш и да нямаш търпение да свършиш нещо ново, да реализираш идея, да видиш как онова, което умът ти ражда и вече той го е видял на ум, ти си го сънувал, става в реалността и ти полагаш усилия. Много критично умение, за което няма тренинг. Аз правя бизнес тренинги, ние правим бизнес тренинги от 20 години. Няма такова нещо, защото то се създава като умение само от родителите. В първите 7 е трудолюбие. Значи в момента, в който ти си трудолюбив, ако малко отгоре си адаптивен, супер важно качество днес, ти ще можеш да се адаптираш във всеки един момент. Гледах сега филм за историята зад колите Ламборгини. Трудолюбие. Да, има късмет. Да, има някаква визия. Историята за създаването на Ролекс. Отново. Изключително трудолюбие, пробивност, проактивност. Една непримиримост с онова, което е днес. Една липса на търпение. Тук го оцеля. Липсата на търпение, в която обаче ти си готов да преначертаеш границите на бизнеса, да преначертаеш границите на какво е възможно, на това, че джобният часовник ще стане ръчен часовник. Rolex това са направили. Или да преначертаеш идеята, че часовника може да е на ръката ти само единствено когато е сухо или се разхождаш по земята и че може да влезеш и да положиш с него. Нали? Първият часовник, с който се гмуркат на до 100 метра, след това става вече много по-еволюирал, софистициран. Дарвин говори за адаптацията. Ние няма нужда да откриваме абсолютно нищо ново. Плашещото умение за мен е докъде осъзнаваме, че е добре да държим контрола и докъде е добре да го пуснем и да овластим другия човек. Пак ще се върна към една от речите, в която чух на форума в Давос, не защото е форума там, а защото беше на Ноа Харари, който има изумителни книги и идеи за еволюцията. И това, което той каза, е, че ние наистина нямаме представа как ще контролираме изкуствения интелект. Тоест, ние дори не знаем в бъдеще към какво конкретно ще трябва да се адаптираме. Адаптиращия се човек, който е трудолюбив в първите 7, който е научен на уважение защото задаването на въпрос за мен е показване на уважение, на любопитство към света на другия. Това е човек, който също може да бъде ангажиран, т.е. като поеме ангажимент, носи отговорност, спазва я с воля, с дисциплина, на всяка цена върви напред. Това са много критични умения. Пътя на едно дете или на един служител, който сега постъпва в компанията, според мен би трябвало да бъде начертан мъничко като пътя на един спортист. Защото ние в бизнес коучинга правим това. Ние влизаме в една организация и всеки един служител за нас би трябвало да бъде следващия олимпийски шампион. Но ако отиде на олимпиада, ние ще знаем дали е завършил първи, втори медалист и така нататък. Доколкото в бизнеса има едни други критерии, по които разбираме дали този човек се справя добре. И всъщност, взимайки едно дете, то трябва да бъде научено на дисциплина, на уважение на границите на другия човек, на трудолюбие, на вършене на работа и на това, че стиснеш ли си ръката, отговорността, която си поел, трябва да бъде ангажимента, който си взел в ръцете си, трябва да бъде много по-силен, отколкото всеки договор, който би могъл да подпишеш. Колко хора са такива в момента днес? Тези, които гледаме и по телевизията, не говорим само за България, говорим за целия свят. Колко хора са такива в бизнеса? Много често казват, ето той е готин, защото е машкар.
Ама има и такива жени. Не е това определението. Това ти да си сигурен, че можеш да поддържаш хигиена в отношенията и да имаш дисциплина в общуването, да имаш дисциплина и собствено разбиране за това как живееш живота си, също е много смислено. Не на всеки му е приятно да става рано и казвате, ма как ставаш толкова рано? Ами аз имам работа, която съм се ангажирала да свърша. Не винаги, дали ще е ставането рано или задачата, която ми предстои, не винаги тя може да ти донесе голямо удоволствие. Ние работим, защото имаме ангажимент, който се налага да изпълним. И има още едно умение, което много рядко се среща и аз много се възхищавам на хората, които около мен го имат. Виждала съм го в някакви моменти в твоята работа с кутията за приказки. Има нещо в обществото или нещо в организацията, което трябва да се свърши. И някак си хората обикалят около него и никой не го взима. Аз не съм убедена дали съм най-добрият човек за тази работа. Аз не съм убедена дали ще се справя по най-добрия начин, но ако никой друг не иска да я свърши, аз ще отида и ще я направя. Тоест, ангажимента да бъдеш в ролята на гражданин, вярвам, че е нещо, което също е нужно да възпитаме като умение. И чак тогава, вместо външни регулации, като ESG или други нормативни актове, чак тогава ние ще имаме вътрешната саморегулация, да знам, че това, което аз днес ще свърша, то трябва да донесе добро на първо място за теб, когато ти си доволна, аз също да получа някакъв резултат, дали ще бъде финансов, имиджов, какъвто и да било, но това, което ние с теб заедно правим в момента, аз много се надявам, че той е полезно на поне един човек, който ни слуша в момента. Аз съм убедена, че е полезно. И това е погледа към обществото, т.е. умението да надскочиш егото си, умението да не си себелюбив, умението да се абстрахираш от властта. Говоря бавно, защото се надявам няколко политика да ме чуят в момента. Те слушат по-бавно, така че по-бавно говори. Има много интелигентни хора, но ще кажа едно клише, което обичаме да използваме. Когато се качи на следващото стъпало, не можеш да го познаеш. Да. Властта опиянява, известността опиянява, много финансите. Клишета. Ние обичаме клишетата и в модерните клишета сега са за ред флаговете, за контрол фрика. Тези фрази, смяташ ли, че се използват поне в половината служителите по правилен начин? Защото мисля, че ние се хвърляме да употребяваме вече такива етикети. Много прост отговор. Много бърз и много прост. Давай. Всяко клише, наклонена черта принцип, наклонена черта пожелание, инструкция, срещу нея 2 точки и описателно поведение. Какво значи? Тоест, дали ще бъдат модерните думи, които всичките са чуждици, ескалация, ред флаг е червен флаг. Не знам защо на български не можем да го кажем. Да. На червен флаг съм вдигнала или удивителна съм сложила. Контрол фрик е човек, който прекалява с контрола. Но ние от най-успешните хора всъщност са онези, които взимат контрола в своите ръце и свършват работата. Нали, да не бъркаме свръх крайния микроменеджмент с човек, който притежава усещане за контрол и може да свърши дадената работа. Защото ако някой не седи и не контролира атомната ни централа в момента или някой не контролира излъчването на сигналите от мобилните оператори и така нататък, какво ще се случи, ако няма контрол? Отново имаме това е една агресивна реакция, ти си контрол фрик или ти ми вдигаш ред флагове и така нататък, която единствено лишава човек от това да си свърши работата. Аз съм много силно насочена срещу обвинителния режим, който всъщност не носи никаква отговорност, срещу обяснителния режим, който също не носи отговорност. Има един трети, който е режим на носене на отговорност и там има конкретно поведение. Това е човека, който подписа документа. Той носи отговорност. Не предишните са го направили, след мен е някой друг, пък аз нямам възможност, пък тук имам рестрикции. Ти носиш отговорност, ти си на тази позиция. Точка. Подписал ли си договор, с който ти съставаш на тази позиция? Взимаш ли в края на месеца заплатата, която взимаш? Да. Ами айде да носиш и отговорност. Да. Говорихме и с Мария Касимова-Мласе, която беше преди теб в студиото, за това изначално поведение агресивно във връзка с Дара и Евровизия. Не знам дали си проследила какво се случи, но реално цялото общество се обърна срещу едно младо момиче, защото то е излязло начало на едно гласуване и то смесено гласуване от публика и жури,
Никой не е обещавал, че едното гласуване ще бъде по-влиятелно от другото. Но това е решението. И първоначалната реакция, и тя дори се отказа почти от тази голяма възможност в своята кариера, на обществото беше изключително негативно. Такъв хейт се изля, че тя самата коментира. Аз съм съсипана, не очаквах, че това трябваше да бъде един от щастливите ми в живота ми. Да, а всъщност се оказа един от най-неприятните. Да. Как си обясняваш това поведение, първосигнално, агресивно, хейт поведението, което залива социалните мрежи и не само? Ами на два етапа. Едното е кръгове от хора, които принципно имат нужда или са научени да бъдат негативни. Затова казах метаумението, което е най-важно в днешни дни, е нагласата на мислене. Как поглеждаш една ситуация рационално, с възможност за позитивен изход, с опции напред, или я гледаш в черните и краски, най-общо казано. Така че това е първото ниво. Защо се случва? Защото има доста сериозен процент от хора, които са с по-негативно мислене. Има, разбира се, една част от обществото и аз никога не бих седнала да споря с тях, защото това са хора, които са били по някакъв начин пренебрегвани, потискани, не могат да се реализират. Хора, които нямат достатъчни възможности за достъп до добра здравна грижа и които наистина им се случват неща немислими за века, в който живеем, и за държава в Европейския съюз, в която живеем. И безпомощността при тях ражда този гняв. И той трябва да бъде вентилиран. Когато човек не е научен от малък, че вентилирането може да стане през спорта, през време в гората, в планината, и чрез разговор с близки или дори с психолог или с бизнес коуч или с какъвто човек намерите, който може да ви слуша и да ви разбере, то тогава всички опции на този човек са отнети и той превръща това вътрешно разочарование, тази накърнена негова граница и обръща в гняв и в агресия. И след това вече идва второто ниво, което изобщо не е за пренебрегване. Социалните мрежи придобиха огромно влияние върху нас. Там ние безнаказано и без санкция имаме не свобода, а свободия. Това е една безкрайна свободия, в която един каже нещо лошо, отгоре някой, друг след това още някой. И това цялото може да се превърне в така известната в щатите cancel култура, която, за съжаление, когато се случи на млад човек, когато се случи на артист, за мен е нещо, което ние като общество не би трябвало да толерираме и не би трябвало да подкрепяме. Но нека да си дадем сметка, че онези от нас, които причислявам се в тази група на хората, които рационално виждат възможностите, които ще доведат до добър резултат. Не казвам розови очила, не казвам някакъв позитивизъм и гледане само в химери и илюзии, но тези от нас, които виждат възможностите, ние не седим във Фейсбук, ние вършим работа през деня и тогава социалните мрежи остават за диванната армия. Ако сте решили да преследвате мечтата си, ако смятате, че имате талант и ако знаете, че това е вашия път, нека никой да не ви спира. Казах го и скоро в участие в един подкаст. В края на деня само няколко човека, мнението на няколко човека има значение. Естествено е първо моето собствено мнение и моята силна вътрешна референция и оттам нататък са мненията на любимите ми хора. Това може да бъдат за някои родители, за някои партньори, за някои деца и тук там е по един-двама най-добри приятели. Чуването на външните гласове, малко препращам към гласовете ви, чувам. Все още да има хора, които да са чели поне тази от книгите. Чуването на външния глас може да доведе до едно усещане за шизофренност. Моята правота, моите мечти срещу негативизма на цялата аудитория, която няма какво да прави и ги чете тези коментари или сяда и пише тези коментари. Иначе към хората, които пишат негативни коментари, копаенето, съденето, цепенето на дърва. Разбира се, хубаво вентилиране. Добре вентилират емоциите и тук няма никаква шега. Всъщност аз винаги съм твърдяла, че колкото повече работим с интелекта си, толкова повече е необходимо наистина тялото да бъде в действие. Така че нека да се абстрахираме от негативното. Колкото повече даваме ухо на негативното, толкова повече то
то е заразно и то преминава границите на моята емоционалност, на моята психика и ме заразява. И от утре аз не съм същия човек, а това не е добър вариант. Винаги, ти самата каза, хубаво е да си намираме към кого да се обърнем, когато се чувстваме зле или имаме въпроси, чието отговори не можем да стигнем самостоятелно. Или имаме гняв в себе си. Или имаме гняв в себе си. Много хора търсят отговори на своите въпроси или по-добро бъдеще, или нови идеи, посоки, през семинари и така наречените от мен фалшиви гурута, които ни заливат пак от социалните мрежи навсякъде, правят се събития. Как можем да разпознаем, че някой просто иска да ни вземе парите, без да може да ни помогне реално? Аз първо ще кажа, че за мен няма фалшиво гуру. Има един човек, който е припознал друг като негово гуру. И ти не можеш да го убедиш, че това е фалшиво гуру. Да. За мен то е фалшиво, за теб то е истинско. Ясно. Говоря в то, не в тя и той. Но това е твоето гуру и това е моето уважение към това, че ти си избрала този човек. Има ли опасни идеи обаче, които могат да... Винаги е имало. И Хитлер е имал опасни идеи, които са плъзнали по нарушаващия човешките права и свободи начин. Винаги има. Единственото, което можем да правим, е да образоваме хората за определени критерии, с които могат да разпознават какво е качествено и какво е... Помниш ли, едно време имаше сертификат за най-качествена фирма? Мисля, че и това продаваха. Коректна фирма. Коректна фирма. Хората и това си купуваха. Образцов дом. Образцов дом, имаше табелки. Винаги ще го има. Но аз ще дам много лесен пример, който обичам да казвам много често. Ако наистина си в нужда, ама наистина имаш нужда от лекар и за теб е важно това да бъде човек, който би могъл да ти спаси живота ти, ще търсиш ли най-добрия? Да, ще го търсиш. Ще намериш ли най-много доказателства, най-много мнения на хора, които са били при него и които са успели да ги излекува и те да се излекуват? Да, ами по същия начин не правете компромис. Това, че става въпрос за личността, не означава, че трябва да отидем на поредния семинар за 29,99, който ще реши проблемите на живота ти за един ден. Така както едно хапче антибиотик при изписани 7 дни прием на антибиотик не може да пребори бактериалната инфекция, по същия начин еднодневен семинар, лайф коучинг и подобни гръмки фрази и етикети не могат да решат казуси с разочарования, с гняв, с потиснати емоции или бизнес казуси. Много често се обръщат към нас, искам да дойда за една сесия и аз отказвам, не може да дойдете за една сесия, минимума са 5 и преди да дойдете, вие трябва да ми дадете казус, който е достатъчно смислен за хората в организацията и който ще доведе до реална промяна в културата, в резултатите, в финансовите и счетоводните баланси и така нататък. Тоест, първо е доколко има нужда човек или просто това става мода. На второ място е доколко човек е рационално мислещ или е от нация, която над 50% вярват във врачки. Защото ние рационално мислещи хора не ходят при истинско гуру, фалшиво гуру, изобщо гуру, кажа ли гуру, малко на мен ми се размиват нещата. Има професионалисти, има специалисти, има експерти и за всеки си има по нещо като експертиза. И има граници на експертизата. И съответно оттам нататък, ако има реална нужда, колкото повече боли, толкова повече човек ще потърси достатъчно добър специалист и ще се посъветва с хора, които могат да му дадат критериите, по които да разпознаят този специалист. Извинявай, фантазията ми сега. Представих си те на една маса с врачка. Просто представих си този разговор. Ама ще бъде много интересно, защото аз ще подходя с уважение към всичко това, което даденият човек ще ми каже. И между другото, аз съм изключително любопитна. Да, любопитно много. Още аз мисля, че доста хора ходят само от любопитство. Не, аз наистина не слагам границите между... Никой не е могъл да сложи, не аз. Нека да излезем от аз. Никой не е успял да сложи точните граници между науката и религията. Има едно преплитане между физиката и квантовата физика, което оставя едни огромни въпроси, които човечеството все още не е намерило като отговори, не е намерило тяхните отговори. Ние тепърва ще изучаваме
до пределите хормоналната система на човешкото тяло. Ние още не я познаваме в най-финния детайл. Предполагам, че няма да го цитирам правилно, но за 2024 едно от 10 най-големи открития в света беше, че е направена картография на мозъка на винена мушичка. Колко години ще минат, ние не знаем колко бързо ще прогресира изкуствения интелект. Прогнозите са, че след 2027 ние не можем да предвидим експоненциалния растеж на изкуствения интелект, но в един момент изкуственият интелект вероятно ще ни помогне да направим картография на човешкия мозък. Само, че ние сме на етап винена мушичка. Тоест, колко отговори има напред. Има хора, които наистина виждат бъдещето. Аз истински го вярвам. Вярвам, че Ванга го е правил, макар че никога не съм я виждала наживо. Вярвам, че Нострадамус е имал наистина видения, които правилно разтълкувани може да се докаже, че някои от тях са се случили. Имаме още няколко много силни примера в България. Преподобна Стойна, Севда Севрукова и така нататък, но 3 върху милион, мисля, че статистически не излиза сметката. Маги, на финала сме на разговора, защото след малко има новини. Кажи как хората могат да посетят някои от твоите курсове, изобщо за кого са подходящи и кога има възможност да се запишат? Всичко може да се намери в момента, в който се напише моето име в интернет. Магдалена Николова. Магдалена Николова, благодаря. Най-смислената ни лидерска програма е проактивен NLP Master Coach. Там наистина предаваме цялостен начин на мислене, умения, които са полезни от, пак казвам, мениджмънт, работна среда, граждани, изкуство, включително родители, защото всички ние общуваме. Всъщност, моята работа стъпва върху комуникацията. Комуникацията с себе си на първо място, себеосъзнаване, себерегулиране и оттам нататък комуникацията с останалите хора, да бъдеш лидер на себе си, да бъдеш лидер на екипи, да бъдеш лидер и авторитет в очите на децата си, на хората, които са избрали да работят с теб. Много ти благодаря за този разговор. Винаги ми е много приятно да сме заедно много в ефира на Дарик, така че скоро пак ще те потърся по други въпроси. С най-голямо удоволствие. Аз ще бъда отново с вас другата седмица, защото ще е срядата преди Свети Валентин и ще се срещнем с много влюбени двойки, с красиви истории. Изобщо ще е магично. Какво ме гледате, колега? Наистина ще е магично. Не ми вярвате ли? Ще видите другата сряда. Чао, до скоро! Чао!